На работа съм. На работа? Добре. Аз забравих, да. Здравейте, много ми е приятно, че ви виждам тук. Това е моят приятел, Красимир Бенин, той е от София. И заедно сме в една фондация, оттам го познавам, където съм доброволец, където някои от вас сте преживели курсове за деца. И той, освен че е доброволец към тази фондация, се занимава и с производство на едни шоколади, които са здравословни. С много от вас сме говорили за полезните храни, така че това е една от тези полезни храни, заради това съм го поканила той да ни разкаже повече. Защото той, освен че произвежда този вкусен шоколад с различни вкусове, той и пътешества, за да открива най-качествените плодове, най-качествената суровина, за да произведе за нас този шоколад. И искам той да разкаже малко повече за това приключение в живота си, сладко приключение. Краси. Много благодаря за хубавото представяне. Здравейте, добър ден на мен. Аз съм Краси, както казах, Краси Бенин. И днес ще си говорим, всъщност днес за първи път съм дълго, много се радвам съм тук. Не съм видял нищо освен читалището за сега, но се радвам общината и читалището, да. Поради две причини съм днес. За два дегустационни семинари. Първият е дегустационен семинар за шоколад, т.е. очевидно ще ядем шоколад. Но преди това ще се комуникаме малко на света на какаото, да видим въобще как се произвежда шоколад. Искате? Да разберете. Къде идва какаото, какво се случва с него, за да стане шоколад. Добра идея? Да. Добре? Това ще бъде първата част, ще ви разходя малко да се кажу. След това ще хапнем шоколад, а пък вече който иска да дойде до вечера на вторият ни дегустационен семинар, той се занимава с дишането. Ще дегустираме това как се отразява дишането, правилният начин на дишане и определени дихателни техники на ума ни, как да сме по-спокойни, по-равновесени. Така че това ще бъде до вечера, който иска да се вече от покани, ще казва някоя друга дума по-късно. Така, нека да се понесем, всъщност някой знае ли къде идва какаото? В коя част на света? Южна Америка. Кой каза Южна Америка? Да, значи този семинар функционира последния начин. Когато някой даде правилно симпатично получава, какво получаваш? Как мислите, какво получава, как някой да шоколад? Добре, има ли някой, който обича шоколад? Да. Добре, има ли някой, който не обича шоколад? Това ще вратата е там. Окей, радвам се, значи всички сме с еднакъв интерес, нека така да кажем. Добре, правилно, какаото идва от Южна Америка, там Амазонския басейн. Това е на днешни дни, това са части на Бразилия, части на Перу, Венецуела, Еквадор, Колумбия, този регион, там се значи идва какаото. Точно там бях миналата година, точно в това време, когато сега си говорим. Ако се пренесем на това място, реално за да стигнем тук сме в сърцето на джунглата. Сме пътували 5 часа с джип по такъв непроходим път, какъвто в Европа няма къде да видиш. И след това, тъй като вече няма как да продължим с джипа, защото става прекалено непроходим, ние продължихме по тази река. Реално ние стигнахме някъде облако казваме тук, и след това се качихме на лодка и продължихме по тази река. И стигнахме до къщичката на едни хора, по племето на Ашадинка. Ашадинка това е древно племе, което живее на днешни дни, така както са живяли преди 1000 години. В джунглата, с джунглата, от джунглата. Имаме хармония с джунглата. Виждате, ето тук, ето тази сграда, това тук е тяхната спалня, това тук
Това така изглежда една естествена какаова градина, виждате има други големи, високи дървета и какаото по този начин живее в естествена среда. Има нужда от сядка и други дървета, черпи от тяхните аромати, от тяхните вкусове и става много интересно. Но дайте сега да слезем да влезем в градината. Тук виждате снимки на най-различни какаови плодове. Това са какаовите плодове. Тук вътре, това е какаовия плод, но правилно казах, че това са какаови сортове, различни сортове на какаови плодове. Няма да дам шоколад. Съжалявам. Ще специално ще казвам кога да. Така, виждате различни цветове, различни форми. Вижда се, че самият плод расте директно на стъблото, на по-големите плодове, по-скоро или на самото дърво. Защото самият плод е голям, тежък. И най-различни цветове, виждате, те не са пряко свързани с това дали е озряло или не. Много интересно растение. Всъщност ботаникът, който го е описал за първи път, му е дал името Теоброма какао. Теос, Бог, брома храна, божествена храна или храна на боговете, защото са видяли с какъв почет се отнасят местните племена към това какао. Но са малко сигурно повече от това. Когато отвориш един такъв плод, като го разцепиш, вътре е пълно с тези малки какаови зърна. Искате ли това всъщност? Някой от вас пробва ли е какао? Такъв долу вивее ли какао? Не? Моля? Долу вивее в пакетчета какао. Нали? Пробвали ли сте суров какаов плод? Или виждали сте суров какаов плод? Принципно в Европа се вижда доста трудно. Това, което сега ще направим, ще видим в какво състояние от Еквадор са пристигнали тези плодове и ще направя опит да си отрежа ръката пред вас. Надявам се да не се получи. Това с отрязването на ръката им. Мисля, виждал съм как го правят самите фермери. Доста са по-сръчни от мен, много да ви кажа. Но е горе-долу така. Това мачете наистина, може да си правите само деца. И вътре, сега като го отворим, ще видим как изглеждат какаовите зърна. Именно, ето е така. Кой иска да пробва? Всъщност аз ще пробвам първо, за да проверя дали всичко е наред, защото перфектно. Кой иска да пробва сурово какао? Да, няма. Яде се не е проблем, дори е много приятно озряло. Имаме късмет. Проблема като взимаш какаови плодове, че не знаеш какво ще получиш. В случая сме получили много хубаво, наистина зряло, сладко какао. И сега, когато го пробвате, кажете ми дали ви напомня на шоколад това нещо, което яде. Или ви напомня на какво друго. Опитайте се да разбереш на какво друго това има вкуса. Малко виждаш. Но до сега още никой не се отдава. Че нямаше да ви го давам. Така, това още не е много. Вътре в един такъв плод има 30 до 60 какаови зърна, според сорта. 30 до 60 какаови зърна. Това, което отвънка е пулпата. Ти си готова за вас? Заповядайте да сте част от нас. Отвънка е пулпата, т.е. по-дълго месо, отвънка е самото какао. Какаото зърно. Всички получиха? Не. Кой не е? Ти защо бягаш? Така, заповядаме. Кажете ми на какво има вкус? Има ли вкус на шоколад? Не. На какво ви напомня? На? Гроздие, добре, друго? Ябълка. Ябълка, орех? Ядка някаква, нали? Така има ядка вкус? Какво казахте тук? Нар. Много добре. Има че забравяте ли това стипчивото на нар? Много добро наблюдение, браво. Има ли вкус на шоколад? Не. Добре, как така от това нещо тогава става ето това нещо? Това е пътя, който сега ще проследим. Най-първата и най-основната стъпка, за да може човек да направи шоколад е тези какаови зърна, които ги видяха, трябва да ферментират. Фермерите правят това, което аз направих, както казах доста по-сторично, взимат, дорят плодовете, които са не всички плодове на куп, тези, които са отгледани. Буквално се бере през цялата година, въпреки че имаш една-две основни дорипи, но принципно по-малко количество береш през цялата година. Те вадят какаовите зърна и ги събират в едни такива големи съдъци. Ако се гледате този господин за шапката,
Тогава този господин води един кооператив. Този кооператив събира фермери от целия регион и ги обучава как по един и същи начин да ферментират какаовите зърна. Те се слагат в този съндък и се остават за 5 до 10 дни и се случват най-различни процеси. Продува се оцетна киселина и други неща. И това какао изцяло променя вкуса, аромата си, премахват се неприятни вкусове, развиват се приятни вкусове. Реално, това тук е момента, в който до голяма степен се определя какъв ще бъде вкусът на шоколада. Много важна стъпка, тя може да се прави само на място. Непосредствено след галипата, в рамките на деня, на същия ден, до 12 часа казах, трябва да започне ферментация. Затова тя се прави или директно от фермера. Тук тази съседната снимка сме в едно село. Село край голям град, където хората си направили също подобни съндъци, като този, който виждате, в джунглата. Или пък тук горе сме в един ферментационен център. Ферментационен център позволява всички фермери да ферментират по един и същи начин какаото. Как? Просто в рамките на 1-2 дни целият регион си бере какаото, закарва го в този ферментационен център и виждате, тук има страшно много такива съндъци и под контролирани условия се случва тази ферментация. Казахме, тя трябва 5 до 10 дни. 5 до 10 дни, според зависимост традицията от региона. Какаото вилее около целия екватор. 20 градуса нагоре, 20 градуса надолу. Това е тропическия пояс. Навсякъде тропическия пояс вилее какао. Защо ще стигнем след малко? Не по-малко важно от ферментацията е сушението. Тук вече, като господина с шапката, не го виждате, сме пак в джунглата в нищото. Вижте как са направили една такава конструкция, така че какаото да е повдигнато над пода. Има покривче отгоре, така че когато почват проливните дъждове в тъго, да седиш сухо какаото. Иначе по-първобитно сушение, просто е и така. Пускаш до бряга, слагаш долу на разкиваш го на земята и се сещате. Значи тук отзад не се вижда много добре, но ходят разни пилета, бушици, биологични процеси. И където ви казах, че сме стигнали с джип, ние стигнахме до тези постройки. Реката върви зад тези постройки. Вижте, пред тези постройки са послали хората да сушат какао. И птиците си прилитат на него и те си вършат тяхните естествени биологични процеси. Затова суровото какао не е най-безопасното нещо. Това, което аз съм донесъл, окей. Но принципно суровото какао, бих се замисъл преди да го яме така, бих го убедил, след като видях на живо. Откривал съм всякакви неща в какао, съм получавали чували, кости от животни, камъни така или иначе, цигарени кутии, имам няколко ръчички на кукли, пластмасови и най-различни неща човек може да открива. Както казахме, може да бъде така съвсем първобитно, може да бъде малко по-цивилизовано и може да бъде доста така, как да кажа, напредничево. Тук виждате покривче и отдолу има едни тъви, огромни. Тези тъви, като тази, се издърпват, когато слънцето не е прекалено силно. Защото проблема е, че какаото трябва да съхне бавно. Ако изсъхне много бързо, образно казват колкото е ферментирало, ако е 5-6 дни, 5-6 дни трябва да съхне. За да може бавно да се изпълни една страна водата. Но друга страна е киселиността да се намали, защото вече става много кисело. Интересно ли е това? Някой скучно ли? Ако ви е скучно, кажете. Дига ви как си скучно, не скучно градата. Добре. Да, измисли се тази система, където ако слънцето стане прекалено силно и ако завали, да може да скрият тези огромни тъви под покривчето. И това пак е в нищото. Ние се пътувахме, не знам колко часа да стигна до това нещо в нищото, където няма нищо след много обори с много пути. И това. Така. До тук въпроси има ли? Няма. Добре. Сега, изсушихме ги зърната и те вече излезе по съвсем друг начин. Първо ги ферментирахме, след това ги изсушихме и те излезат по съвсем друг начин. А именно по този, който иска може да си вземе, може да помирише, може да видите така, те са безопасни за ядене, както и прецените, не е задължително да се опасните, но може да. Като го помиришете, ще видите, че от една страна почва да ухае вече на какао, от друга страна има не такъв лек кисел мирис. Киселият мирис, добри вкус, идва от оцетната киселина, която се може да има.
Реално тази оцетна киселина е киселината, която прави целите промени по време на ферментацията. Да? За всеки има по нещо. Никой не остава по време. Може да поканите господина на шоколад. Те си го знаят хората, само като го погледнат и знаят кой е правил това не. В смисъл, аз като съм градинат, нищо не мога да кажа, но те си знаят. Така, има ли разлика? Това, което го ядохте преди малко и това, което сега получите, има ли разлика? Какъв е вкусът тук? Друго. Ферментирал, друго. Прилича вече на какао. Почва вече, това си е какао. Вижте, това е 100% чисто какао. Това нещо се прави какао. Това нещо, ако го вземем и го смели, значи какво ние правим? В нашата фабрика получаваме тези какаови зърна, както ги виждате. Слагаме ги в една огромна въздушна печка и ги изпичаме. При изпичането какво става? Те разгръщат още повече ароматите си, но също така печенето се сливат и след това много лесно се белят. Махаме тази обелкова функа и това, което е вътре, в обелката, то като леко го стиснеш се разпада. Става едни малки парченца. Не сте го виждали? Това се нарича какаов нипс. Или щупени какаови зърна, не казват на български, но какаов нипс. Този какаов нипс, ако вземем, смели много фини. На фабриката ние имаме примерно топкови мелници. Какво са топкови мелници? Представете си един огромен казан, пълен с съчми, 800 кг съчми, много мощна паркалка. И каквото сложиш вътре, пускаш да се върти и от триенето между съчмите, то става все по-фино и по-фино и по-фино. Става течно, става на една паста. Тази паста като стегне, изглежда и по този начин. Ще ви пусна така да си я разходите. Поредовете. Това е 100% чисто какао. Тежичко, интензивно, не го ближете и не го хапете много. Защото детската градина са го правили вече. От хигиенични съображения не го правят. Така, сега, ако това нещо, това 100% чисто какао, ако го сложим в преса, нали, пресата е нещо, което създава много голяма налага. Отдолу на пресата излиза какаово масло. Ето го как изглежда какаовото масло. То е течно, но когато стегне, ще го пусна другата страна вече, може да пипнете, да повишите, но да не е ближите и хапите. Така, това нещо, когато стегне, изглежда по този начин. 100% какаово масло, чиста мазнина. Сега имаме вече въпрос за шоколад. Виждате това розовия шоколад. Повтарям, значи сложихме в пресата тази какаова маса. Натиснахме долу излезна какаовото масло. Какво е останало вътре в пресата? Кой казва това? Какаото на прах. Вижте, когато от магазина си купиш какао на прах, не го пише в магазина следно, какао на прах. Не че някой специално го е обезмислил, а просто това е остатъчният продукт. Естествено, като му махнеш мазнината, вътре остава твърдата част. Защото едно такова какаово зърнце като това, образно, половината е мазнина, половината е твърда част. Ние изкарваме мазнината, не е цялата, естествено. Така, горе-долу се запознахме кое какво е. За малко ще стигнем и как това правим шоколад. Но дайте да се върнем към моите любими какаови зърна, които аз обичам да ви казвам майката за супер храни. Знаете ли какво е супер храна? Годжбери, чия. Храна, за която се знае, че е полезна, не така, че средностатистически е много по-богата от другите храни, но полезни за здравето на вещества. Да, чията, годжберите, те създадаха тази категория, но днес ще имаме и многобойни други, които знаем, че са полезни за нашето здраве, които са богати за вещества, които са полезни за здравето. В този ред на мисли, какаото има над 300 вещества, които са благоприятни за здравето. Пълно с антиоксиданти. Знаете ли какво са антиоксиданти, децата? Това са просто вещества, които предпазват тялото, значи правят то изразливо на болести, на вируси, на бактерии.
бактерии, но също така дори забавят стареене. Съвременната медицина влага много голяма надежда в борбата с най-различни заболявания. Именно използват антиоксиданти и то е една определена група, на която се малко ще стигне. Но дайте да погледнем какво са правили майите и ацтеките с него. Защо майите и ацтеките? Аз ви казах, че какаото идва от... Къде беше? Южна Америка. Да. Южна Америка. Това, което знам чисто научно, че какао се консумира от 2800 години. Или по-скоро култивира, отглежда от 2800 години. Доказва. Именно този регион там, басейна на Амазонския басейн. Знаем, че най-вероятно едно племе, което нямаме точно име за него, казваме му преолмеки. Не праолмеки, а преолмеки. Племето преди омеки. За омеките се знаят някакви неща, за това племе почти нищо не се знае. Изхожда се от това, че най-вероятно просто са използвали тази пулпа и са ферментирали и са правили нещо тип ниско алкохолна бира. Най-вероятно. По-късно обаче почва да правят други интересни напитки. Както казах, за тях не знаем много, но за майите и за ацтеките знаем. А омеките предават знанието си на майите и на ацтеките. Има забавни анекдоти. От една страна, може би сте чували, не знам, че тези плодове са използвани за най-различни обредни церемонии, дарявали се съжда като жертвено приношение на боговете. Интересно е истината, когато бях като пари. Сега ще стигнем до това. Знаете, когато бях в Перу, бяхме в един град и гледаме някаква заря. Това ще ви го пусна така, защото се разразявате, не разрязвам сега в ход. Това ще ви го пусна също да си го гледате, ако искате някой да си вземе още нещо. Въобще всичко си разглеждате и вземете нагоре. Само ако вземете нещо, не плювате обратно в него. Идея. Така. Гледаме заря, опитахме да видим защо е тази заря. Нещо празнуваха хората, но не можахме да разберем. Много хубаво облечени деца и изведнъж осъзнахме, това е първи учебен ден в детството. И някакви много красиви танци танцуваха родителите с децата и половината от тях имаха какаови плодове в тях. Тоест до ден днешни се е запазил този подшит към какаовия. Беше много интересно. Ти много правилно каза, че наистина са се разплащали с какаови зърна. Което е много интересно, защото това означава, че от наша гледна точка парите си им расли на дървета. Нали така? Има запазени ценови листи, които гласят, примерно 7 какаови зърна равни на един носач за целия ден. Едно какаово зърно, 18 мана. Примерно. Наистина са разплащали и интересното е, когато в началото на 16 век испанците покоряват ацтеките, те побеждават императорите цари, ще го наричате Монтесума II, и в неговата съкровищница, освен сребро и злато, откриват 20 000 тона какаови зърна. Това е било неговото голямо богатство. И освен всичко, са правили една магическа напитка, която са наричали нещо от сорта на шоколадъл, не мога точно да ви кажа как се изговаря, но това е корена на шоколад, на чоклет, на шоколаде, на шокона. Повечето езици сме взели точно този корен. От там, тази напитка. Тя се е състояла от тези стрити какаови зърна. Това ще ви допусна също плоча, което направих, просто разрязах този плод, който го видях и без да се ферментира, просто изсуших какаовите зърна. Може да видите разликата, тези, които преди малко ги пробвахте. Може да умиришете разликата и да видите разликата. Тези, които ги пробваха, са ферментирали и сушени, това тук е просто директно сушено, без ферментация. Стривали са какаови зърна, добавили са гореща вода, слагали са малко подправки от тип ванилия, слагали са каенски пипер, което е бутул, всякакви неща, само не и сладко. И тази напитка се давали по време на обредни церемонии, но също така се давали като енергийна напитка на войните си. Защо? Защото са видяли подраващия ефект върху войните. Забравяли се, че те се бият по-добре, по-концентрирани, по-фокусирани, по-изразливи. Както ви казах, реално в какаото има над 300 вещества, за които знаем, че са благоприятни за човешкото здраве. Но няколко от тях, така по-изтъкнати е, примерно теобромина. Теобромина звучи като кофеин. Кофеин, това не буди. Теобромина звучи много близко до кофеин, защото от същата група. Но за разлика от кафето не действа толкова агресивно върху човешката нервна система. Кафето, за да преполови организма кофеина, са му необходимо около 3 часа средно. Зависи от организма, естествено, колко често ще. Но след 3 часа количеството вече си го разградил
Съответно, ако си разчитал на кафе, за да се събуди, след 3 часа имаш нужда от още едно и още едно. И ако прекали с кафето, да почва странични ефекти. Цялата се разтърпедва, почва да кръчи навсякъде. В мен не питаш по-добре да използваш дихателна техника вместо кафе, но както казах, това е вечерта. Връщаме се към шоколад. Този теофонин не отнема обаче някъде 5-6-7 часа, по някакъв по-добре 8 часа, докато се разгради. Тоест, той също така много по-бавно разгражда, извинявайте, по-бавно развива ефекта си, но много по-бавно се отпуска този ефект. Остава ти дълготрайна концентрация, фокус, будност. Тук мен ми се наложи много сутринта и тръгна в 5:30 в София, защото има малко работа да се бия, но сега дойдох тук. Единствената ми храна са 2 ябълки и 1 тъмен шоколад. Но някакси това те държи. Те обумива, притиска също така апетита, държи ти ума ясно. Много интересен ефект има. При децата може обаче да ги превъзбуди, както кофеина, естествено. Затова ще се говорим с малко за алтернативи. Така, казваме, че ще говорим за антиоксиданти. Чували сте, че червеното вино е полезно? Чували сте. Но как мислите, какво е червеното вино полезно? Алкохола в него? Не, в смисъл, червеното вино е полезно въпреки алкохола в него. Някой хора ще казва, да, но малко алкохола е полезно. Зависи колко нездравословно живееш. Ако се живее здравословно, тогава е доказано, че не, че малко количество не е добре. Ако не се храниш здравословно, не живееш здравословно начин, да, окей, малко може. Но както и да е, това е алкохол, нека да го оставим на страна. Това, което прави обаче червеното вино наистина полезно, са ето тези полифеноли, те се вътре в въздуха. И когато го ферментираш, те се концентрират, развиват и така. По-трудно на тези полифеноли са така наречени флавоноиди. И от най-мощните антиоксиданти. Професионалната литература казва, че именно това е най-богатата храна на флавоноиди. Затова казахме майката на всички супер храни. И вижте сега в нашия правилник има една поговорка. Добро какао, лош шоколад. Защото само по себе си какаото е изключително полезно. Вече въпросът е как ще го третираш по време на производството и какво ще добавиш, дали ще имаш положителен или отрицателен ефект за консуматора. Ще стигнем до това. И любимо ми нещо. Както казахме, ацтеките са забелязали, майците са забелязали, че има благоприятен ефект върху човека, върху здравето, върху ума. Но също така и в Европа, когато се донесе какаото, как се донесе, как мислите, в какъв тип магазини са се продавали пълните шоколади? Кой каза аптеки? В аптеки. Защото и то не е било точно аптека, но такава за лечение, като трябва нещо, но не отиваш толкова в магазини. Защото европейските лекари също са забелязали, че когато човек така има проблем с храносмилането, или като нил, не съм казали депресия тогава също. Нещо като ти е наред тук горе, ти рецепта отиде за мисли шоколад. Образно казвам. Тогава тези неща са били наблюдавани. Много интересно, през 90 години професор Холденберг от Харвард Медикал Скул с неговия екип проучват какви са причините за сърдечно-съдови заболявания. Това са инфаркт, като последствие от стесняване на кръвоносните съдове и най-различни такива склероза на кръвоносните съдове, най-различни такива заболявания, които всъщност в днешни дни са причина номер 1 за преживяване на смърт. Най-често ние хората, особено в Запада, живота ни приключва заради някакво сърдечно съдово заболяване. Те още 90-те години си казали, дайте да видим какво може да се направи по въпроса. И са взели данни от цял свят. И са установили, че в Панама живее група хора, а именно куна индианците. Това проучване, който го интересува, който така с научен ум, иска да го чете, малко по-научни техники има в него, се казва куна статус. Където наистина те забелязват, че куна индианците, що се отнася до сърдечно-съдови заболявания, са най-здравите хора на тази планета. Си казва, да разберем защо. Отиват целият екип, няколко години, живеят с тях и пряко успяват да свържат тяхната консумация на 4 до 6 чаши какао на ден. Не говоря за това какао, жълтото или ладото с пластмасовото от магазина. Първо съставка е бяла захар, после някакви други неща. Не говоря пак за тази напит, където основно това какао, чистото сурово. Това плюс някакви поправчици е направо. И наистина, това какао направи да са толкова здрави.
доказва благоприятния ефект. Хубаво! Да се върнем пак назад. Казваме, че какао се консумира от 2800 години. И шоколад, дори може да кажем, се консумира 2800 години. Обаче като какво се консумира? Аз го казах. Като какво се консумира по това форма? Течно. Кой каза течно? Какво имаш? Какво каза течно? Точно така. Течно или като напитка? Много добре. Като напитка. Всъщност 90% от времето и от историята на шоколада той се консумира под формата на напитка. И дори не само в Южна Америка, от индианците, да ни видим най-различни рецепти, не е така, че има една рецепта, както хората си мислят. Една рецепта от шоколада имало, не. Както в България, ние сме малка страна, всеки край по различен начин прикажем да се приготвя Бог. Така, всякакви рецепти на Бог. Дори всяко семейство си има рецепти на Бог. По същия начин тази напитка, която се прави, си имало регионални, локални, семейни рецепти, какви ли не, топли, студени, за определени случаи и така. Когато донасят съкровищата в Европа, донасят и тази напитка. Само че го изменят, смахат киселото, горчивото, сточивото и слагат сладост, захар, мед. Досещате се обаче всички тези суровини, те са били много скъпи, те са били от колонии. Съответно, тази какаова напитка, тя става впрочем абсолютен хит. Става модната какаова напитка на богатите, на заможните по това време, кои са били крале, царе, лордове, придворните, като цяло висшето общество, или буржуазията, може да кажем буржуазията на Европа. Испания, Португалия, Германия, Италия, Франция, Англия, най-вече тези държави. И дори се създават първите какаови и шоколадови къщи, където обществото се събира, се консумира тази напитка. Тук на тази картина от Слава Боше от 1739 година, на там да виждате, може да видите илюстрирана типична сцена на такова заможно семейство. Рано сутрин, майката с децата, прислужниците ги приготвят за занимания, за училище, просто частни занимания и прислужникът сервира в този сребърен съд, какво мислите? Шоколад за пиене. И е много интересно, тук това са снимки, които съм правил в шоколадовия музей в Кьолн. Както на днешния дни има сервизи за чай, сервизи за кафе, по същия начин те са притежавали сервизи специално само за консумацията на шоколад. Нали, тук в началото виждаме как са изглеждали чашите преди няколко стотин години, понимаете и кръцепите, хиляди години са някакви тези артефакти, са истински артефакти. Но след това виждаме как в Европа изглеждат нещата от 18-19 век, изцяло от сребро, от злато, някакви орнаменчета, много финни порцеланови, с най-различни изписани украшения, декорирани. Дори тук имаме съндък за път, когато тръгнеш, като куфърче. Като тръгнеш с колесницата на път, си взимаш сервиза, за да може да си продължиш навсякъде твоята си рецепта, както се влиза в твоя си дом. Най-любимото ми нещо, не се вижда много добре в този екран, но това тук е долу чаша. Към тази чашка в нея има вградена една коронка. Тази коронка придържа чашата. Отдолу чиника, коронка, тогава чаша. Коронката придържа чашката, ако в колесниците ти сервират, клати колесниците, да не се обърне чашката. Или ако ти сервират в леглото, и малко се обърнеш в леглото, да не ти се обърне чашката. И няма изобретение, не знам защо е изчерпно. Така, въпроси до тук имате ли? Продължаваме нататък. Така, преди около 200 години, няма и толкова 160 години по-скоро, в Европа изобретяваме това нещо. Така наречения ядлив шоколад. Вече не е напитка, а как да го правим? Твърд. Точно. Твърд. Как да има... Чакайте, искате ли любимия ми звук да чуете? Искате ли да чуете любимия ми звук? Твърд шоколад. Защо така се спука хубаво на права линийка с този звук? Защото е правилно темперирано. Темпериране си говори малко. Така, те изобретяват това нещо. Първоначално е много трудно. В смисъл тези какаови за нас са твърди, машините не могат да борават с тях. Даже първите шоколади на Fry & Sons се казва фирмата, която произвежда най-първите шоколади.
Те всъщност са фондан на захарно тесто, което е просто облечено с шоколадно около. И именно защото е толкова трудно, малко ще стигне до въпроса на това, именно защото е толкова трудно, установява, че като почва да слага това нещо добре. Мляко, да, това не е въпроса. Мазнината на мляко прави така, че просто шоколада да върви по-лесно през машини, а и вкуса става по-благ, по-подходящ за масово използване, за масово употреба. Сега вече е въпроса. Как мислите, от кое животно идва това мляко тогава? Става от 1817-18 години. Не. Коза. Не. Лам. Кой каза магар? Кой каза магар? Не беше да магар, така е? От тук ли дойде по-начало? Или как? Или каза магар? Аз ще той магар. Защо магар е? Знаете ли защо магар? Много често ние си мислим, че има много дълбок смисъл за всичко. Както той на по-скоро бяхме един курс за право на хляб. И една жена, която се занимаваше с етимология, с българските традиции, докторантура направила жената. И става въпрос, защо в някои краища в България правим паница, други краища в България правим паница? И какъв отговор на това бе? Защото така това имам. Просто най-ефтиното мяко тогава в Германия, където се открие. Това е било в Магария. Затова се слагали от Магария. По-късно швейцарците, 30 години по-късно, господин Нестле изобретява млякото на прах. И именно започва да влагат това крава мляко на прах. Сега какъв е проблема? Защо са го правили тогава развиват? Казваме машините, да работят по-лесно, вкусът да стане по-благ. И са си живяли в хармония с животинките, в планината, в дилите. Проблемът на днешния ден, че това мляко вече не е това хубаво мляко от гигиса, животните, а е това нещо. Масово индустриално производство, където просто кравата се деградира до една машина за производство. Разбирате ли кое е? В смисъл, ти като предприемач купуваш една крава, така за $1000 и искаш да изкараш максимално от нея. В природата тя ще живее 20 години, може би 18-20, в тези условия ще живее 2 години. И за тези 2 години искаш да изкараш максимално от нея. Затова антибиотици, хормони, силова храна, соя, ягоди, така че ти дава максимално много. Просто ние като бизнес като създаваме бизнес, си казваме, не искаме да ставаме част от това нещо. Не искаме да адресираме този проблем. След малко ще говоря как го адресирахме, без да правим проблеми с вкуса. И другия проблем, само това толкова основни проблеми отбелязваме в производството, и след това ще видим как ги решат, как те бъдат решени на неща. Другия проблем е този. Това е скриншот, който снимам кадър от филм, документация, на така наречения репортаж The Dark Side of Chocolate, или тъмната страна на шоколада. Може би сте чували, всъщност някой знае от коя страна на тази планета идва най-много какао. Кой е главният производител на шоколада, на какао? Слушам. И това на кафе. На какао? Ще ви подскажа, че не е в Южна Америка, не е в Централна Америка. В Африка. Танзания. Близко е Танзания. Добре, Африка е добре, но коя държава? Търсим държава. Значи Гана е на второ място. Имат обща граница с Гана. Не знам как сте с географията. Айде чат чипотино. Някой каза ли брега на слоновата кост? Не. Каза ли? Не те чух. Но ще ти дам, виж какво добре са. Брега на слоновата кост, Кот д'Ивоар. Вижте, спомнихме си, че какаото е бил Южна Америка. Спомнихме си, че в Европа сме изобретили тази битка. Не, че сме изобретили, по-скоро сме пригодили на нашото мекце. Да ни е сладичко, да ни е кратичко, топличко. И се е създало огромно търсене. Когато има търсене, имаш икономическа изгода. Съответно всичките или водещите, да кажем, колониални сили са взели какаото от Южна Америка и си го засадили в тяхната си колония. Затова ви казах в началото, че като
цял целия тропически пояс около екватора има какао. Именно защото има икономически изгода. Африка в момента произвежда, или по-скоро даже Северозападна Африка, именно Кот д'Ивуар и Гана, произвеждат над 70% от какаото на тази планета. За съжаление обаче в тотално катастрофални условия от гледна точка на екология, ще спомена по-късно това, и от гледна точка на експлоатация на деца, защото те са искали просто да създадат много ефтино какао. От една страна, като си изсичат джунглите, от 90% от тях, правят насъждение на какао, от друга страна, търсят ефтина работна ръка. Коя е най-ефтината? Робската. Тук става въпрос наистина за детски робски труд. Преди 14 години някъде тази документация се прави и се конфронтира обществеността и големите концерни. Монделес, Кейдбъри, Марс и така нататък. И повечето тях казват, че това е нещо по въпроса. И правят още нещо по въпроса. Аз обичам да казвам чува ли се думата greenwashing? Greenwashing, зелено измиване. Какво означава това? Буквален вариант. Примерно една компания, която очевидно замърсява в околната среда, да кажем Shell. Те черпат нефт от почвата, естествено замърсява. Но примерно правят една бобичка някъде и казват, ето ние сме много зелени. Тук в случая тези компании правят social washing или социално измиване. Тоест какво правят? Казват, ето ние в този регион ще построим едно училище. Вие наистина построявате на училище за децата. Да, но нещо журналисти 2-3 години отиват колко за бака и виждат това училище запустяло, обрасло, крадено до храна на все полза. За съжаление, на днешни дни все още има масово експлоатация на детски робски труд. Говорим за престъпна организация наистина. И така, сега, както ми казах, искахме да адресираме тези неща. Защо? Защото малко ще спомена за нашия бизнес, нашия модел и след това ще минем към шоколада. Става ли така? Капва ли ви след шоколада? 10 минути. Дали до шоколада? Интересно ли е това, което е? Да. Има ли смисъл от него? Да. Добре. Сега, какво е това нещо? Някой знае ли? Точно така. Това е първата снимка на планетата Земя в космоса. Преди 52-53 години от Аполо 8, ако не се лъжа. Аполо 8, космическа програма, и за първи път снимат отдалече планетата Земя. Тази снимка се разпространява цял свят, наричате The Blue Marble. Marble, това са едни такива стъклени топчета, не знам дали ги знаем. Стъклени топчета и след точно е така горе. Това е първият път, когато човечеството вижда нашия дом отдалече. И започва да си задава въпроса. Или по-скоро поначало се удивлява. Вау! Колко е красиво това нещо. Колко уникално това нещо. И го сравнява с този огромен космос, който е зад него. Казвам, това е толкова финно, толкова деликатно. Такъв баланс има в него. Ние трябва да го уважаваме, ние трябва да го обгрижаме, ние не трябва да го унищожаваме. И тогава се пораждат такива идеи за природозащитни организации и така нататък. Тук говорим за както бяхме до 50 няколко години. Също така и ние, предприемачи с моя брат, винаги когато имаме нов проект, си задаваме един въпрос. А въпросът е, от какво се нуждае светата? В смисъл този проект, тази идея, която ни провъзможно, по някакъв начин ще допринесе ли до този свят? Положителен смисъл. Има ли смисъл? Ще направя ли нещо за моите деца? Ще направя ли нещо за чуждите деца? Ще направя нещо за вас? Ако да, супер, нека да го обмисля. Ако не, защо да ви губя време? Нали така? Мисля, много е важно за мен като предприемачи да си задаваме този въпрос. Защото един бизнес не е само за да печели пари, а той трябва да връща нещо към обществото. Той трябва наистина да променя нещо. Защото ако е само да печели пари, тая планета... Чува ли сте го един вица? Обичате ли вица? Да. Искате ли един вица? Защото е свързан с това нещо. Летяла си така една планета, срещнала друга планета и как си коста? Много зле. Що бе, какво става? Абе, срам ме ти кажа, хванах Homo sapiens. Homo sapiens се хванах човека. Хванах човека. Придобъшки се. Хванах човека. И другата планета успокоя така казва, не се притеснявай от само себе си минава. Не искаме това да се случи. Не искаме това да се случи. Много често хората казват, това не е лично, това е само бизнес. Не съм съгласен. Според мен бизнес е най-личното нещо, защото ти чрез съвременните инструменти на маркетинг, психологията много ти помага за много добър
маркетинг, на икономическите закони, финансовите закони и така нататък. Ти можеш своя вътрешна идея, твое вътрешно виждане, убеждение да го направиш така, че да го наложиш на всички. Волно или неволно, нали така? Затова бизнесът всъщност е нещо много лично, много лично. И е хубаво да си снимаме този филтър. Така, ние си поставяме този филтър конкретно за шоколада, защото с моят брат бяхме умили за шоколада. Аз бях от тези хора, дето сядах и изяждах 1 килограм печен шоколад, който е призора за 3 часа. Докато един ден се зависи, че това не е много полезно. И си казахме, добре, какво искаме? Каква е нашата визия и мисия? Ние искаме да създадем по-здравословен шоколад. По-здравословен за този, който го консумира, който го яде. Но също така, за земята, говорихме се за природата, и за земяните. Защото е странно, че правим, че разграничаваме човешки същества и всичко друго. Нали така? Смисъл за всички обитатели на планетата, както може да бъде ощетяване. И за обществото. Какво искам да кажа за обществото? Че няма такива части от обществото, които биват, с тях бива злоупотребявани по някакъв начин. Нали? Защото така става, че много често неволно или несъзнателно поставяме някои части от обществото под нас и ги експлоатираме. Не казвам, че става, защото някой лошо мисли, нарочно това е, но така се случва в движението. Много често в нашия свят. Добре, обаче най-важното за един шоколад какво е? Не, чакай, ти си купуваш шоколад в магазин, защото първо питаш кой е най-полезен шоколад. Така ли си купуваш шоколад? Добре, но когато искаш да си купиш шоколад, какво искаш да ти е? Сладко. Да бъде сладък. Да ти е вкусен, нали така? В смисъл, крайна сметка трябва да е вкусен, защото иначе ако е много полезен, човек си го купи веднъж и после като много вкусно ще каже добре. Кои си съвестта, сега си ям това, което съм свикнал да си ям, нали така? Добре, съответно как се изглежда съвършен шоколад? 100% био. Знаете ли какво е био? Чисти. Чисто, натурално. Не да кажа екологично чист. За теб значи едно, за теб значи друго, за теб значи трето. Всеки си има неговото разбиране на какво е екологично чист, нали така? Но като ако каже био, това е много строго дефинирано. Реално вижте биодвижението, знаете да това знаме с движение, това е европейския биостандарт. Това си е закон, който бива много строго контролиран. Има една организация, iPhone, на тази планета, която движи това движение на цялата планета. Всъщност биодвижението е най-голямото регламентирано движение в храните. Био ти дефинира какво нямаш право да правиш, когато отглеждаш нещо. То винаги касае земеделие, животновъдство или растениевъдство. Животновъдство не разбирам, говоря за растениевъдство. Образно казвам, това са едни огромни списъци от неща, които не можеш да влагаш в растението, докато го отглеждаш. Пестициди, фунгициди, инсектициди, всякакви такива химически вещества, които го предпазват от някакви неща, му увреждат околната среда, под почвените води, убиват почвата, и крайна сметка да храним да консумираме. Нали така? И също така изкуствени торове и така нататък и така. Нямаш право да ги използваш. Така че да може наистина по законова рамка, строго дефинирана и строго контролирана, особено в държави като България, Германия, в Италия, някакви контролите са много по-ниски. Като производител на биошоколад в България, мога да ви кажа, някакви контролират двойно и тройно. Не, че няма злоупотреби, навсякъде има злоупотреби. И ние сме ставали жертви на злоупотреби. Но в България, като казваш, съдилища не функционира и така, като ние на втора инстанция обсъдихме на 80 няколко хиляди, тези, които ни направиха щета. Щетата беше над 100 хиляди, но все пак ги осъдихме. Така че закона работи, контролите работят, проверките работят и са много сложни. За мен какво означава това като производител? На мен ми се дава инструмент, суровината, която аз купувам от цял свят, да е доколкото е възможно чист, наистина чист. Така че биото не е така, че това е нещо био-мило, в България купим и добре такива неща, защото хората не могат да го потребяват. Нали така? На пазара всеки ще пише, че био-краста или си био-домашни, био-мило. Ако това нещо не го направиш, долу да се деструва. Това не бъде добре. Наистина това нещо се контролира и не е така, че биото е много скъпо, освен ако има спекулация с него. По-скоро конвенционалното е само много ефтино. Защо? Масово, индустриално, огромни площи, хвърляш едни химии отгоре, то се расте. Нали така? Естествено, че ще е ефтино. Но това не го прави полезно, нито за нас, нито за околната среда. Нали така? Затова ние си казваме това, което ние ще използваме като суровина, искаме да бъде изцяло сертифицирана, искаме да бъде на растителна основа. Нали? Веган съм сложил там, посмотрете го това веган. Как е българската думичка? На растителна основа. Българската думичка, не веган.
Коя е българската? Постно. Кой каза постно? В момента сме в постно, не? Знаете ли колко дни в България? Знаете ли колко дни в България според православния календар като цяло? Колко дни са пости в България? Над 200. Много. Аз също не имам преди да погледна православните корени. Над 200. Половината година, наистина, вземете всичките пости. Сега сме в едни големи пости, има по-малко пости. Всяка сряда, всеки петък се пости. Сума сумарно са по 180 и всяка година са по-малко повече. 180 нещо. Всъщност половината година българите сме бегани. Или постим, просто постим. Растителна основа. Да, растителна основа, защо? Не пак се връщам това. Не искам да деградираме живота. Знаем ли днешни дни, че главен замърсител, всички говорим за промяна на климата, парникови газове, метан, един от най-опасните, така да кажем, най-валентните парникови газове. Не знаете какво са парникови газове? Говори ли нещо това? Мисля, представете си планетата, Слънцето ни топло, не така. Парник какво е? Парник е нещо, което пречи на топлината да излезе. Виждате сте парници с един прозели. Но представете си газове, които се натрупват горе в атмосферата и пречат на това лъчение на Слънцето да излезе пак обратно в космос, защото е удра Земята и пак се връща в космоса. Да, обаче тези парникови газове какво правят? Събират се горе на високо, на няколко стотин километра и образуват нещо като парник. И планетата ни почва да се затопля и си имаме всякакви аномалии. Като наводнения, като големи бури и така нататък. Един от най-опасните газове, защото се отнася това нещо е метан. А източник на метан номер 1 на тази планета са кравите, според доклад на ООН, след това да автомобили. Първо място кари, второ място автомобили. Аз знам, примерно правя с тия забавни сметки, че няколко десетки хиляди тона вредни емисии сме икономисали с това, че хората си купували нашите немлечни шоколади вместо млечни. Това е второто нещо. Първо животното, второ екологията. И трето, на днешни дни се знае, че свръх консумация и свръх производство на животински продукти, особено мляко, не са добре за здравето. Тук пак Харвард Медикал Скул правят много проучвания, има пряка връзка между най-различни алергии, между най-различни автоимунни заболявания на консумацията на мляко, но също така дори ракови заболявания, рак на кестиците при мъжете, рак на гръбната, при жената и много други, когато се прекалява. И ние си казваме, добре, след като на днешни дни имаме това знание за отрицателния ефект, когато се прекалява. Ако става въпрос само за вкуса, на днешни дни имаме съвсем други машини. И имаме суровини, не само някакво мляко от такава, защото е най-ефтиното, а има толкова много други суровини от цял свят. Ако става въпрос само за вкуса, мога да го постигна дори по-добър, без да имам отрицателния ефект. Разбирате ли кой? Добре. Толкова за растителна основа. И казваме си, че ще работим само с най-древните соли. Така наречените fine flavor пакова. Как да ви го обясня това? Представете се един розов томат. Както има в България, на август месец, си хубаво го ухаваше. Обичате ли розов томат? Да. И сравнете ли да кажем с един холандски томат от супермаркета сега? Същото ли? И двете са томати. И двете изглеждат като томати. Не ухаят, но дори вкусим не е точно томат. Нали така? Същото нещо. Имаме масовото индустриално такаво. И имаме това първично, което видяхте на слайда от начало. В джунглата, расте в естествена среда, чекте от ароматите на различни растения. След малко ще направим един експеримент. Ще ви дам такова какао от джунглата. Ще видите какви вкусове ще покажа. Може би ще ви малко интензивно, защото е по-тъмен шоколад, но ще даде тук и по-тъмни, и по-светли, за всеки вкус ще има нещо. Но искате ли се малко да направим един такъв тест? Да видите колко много вкусове може да бъде просто хубаво шоколад, без да има добавка. Да използваме само такава какао и затова имаме награди. Имаме международни награди. Най-номинираната категория в света, що се отнася до какаото е International Chocolate Award. На този International Chocolate Award миналата година на финала на световната просто взехме сребърен медал. Не защото са невероятно добри, а просто защото, ако искаш една хубава шопска салата да си направиш, вкусна шопска салата, какво ще направиш? Си вземеш добри краставици, си вземеш градината, си вземеш лук, ще сложиш качествен зехтин и каквото искаш още сирене, нали така? И ще стане вкусна шопска салата. Но същото, ние използваме като цяло качествени суровини, естествено да, продукта става много по-сигурни това, но да, използваме качествени суровини, затова печелим наградата за някакви наградни. Не кой знае колко трудно, иновативни сме,
страница не копираме никога. Ще видите нашите акценти, ние си изискаме. Скучно да копираш напред. Така, тази сега получаваме най-различни други награди. Устойчиви сме. Някой има ли запалка? Някой може ли да има запалка? Устойчиви. Какво искам да кажа, че сме устойчиви? Видя се по-пушата. Моля? Благодаря много, сега ще бъда. Какво искам да ви покажа? Това, което е вътре това фолио, това не е хартия. Извинявайте, това не е пластмаса, това е прозрачна хартия. Знаете как гори принципно пластмасата, тя се топи. Докато това нещо, вижте го, то и мирише дори. Забелязвате? Тоест мирише и се рони, като това ще трябва просто да го искам. Вижте го, ако искате, помиришете го. Така гори хартия, така не гори пластмаса. По този начин може да правите проверката, ако някой ви каза, това е биоразградимо, това е тест. В смисъл, ако се топи като пластмаса, че винаги не е биоразградимо. Това нещо аз съм правил тестът, като си го закопаеш в градината, за 4 седмици то вече почти се разпадна. Става много малко частички, се разгражда. Също така тока, примерно, който използваме за производството на нашите шоколади, винаги имаме от слънчеви панели на фабриката или на топлива. И така, да, това начало устойчиво. И справедлив. Няма, както казах, експлоатация на детски водки. Затова аз отидох в Перу, затова се отидох в кооперативите, затова видях как работят с хората и затова се стисна с тях, като се почва директно да зареждам от тях. За да прескоча този лист, да има експлоатация на детски труд, който се случва предимно в Африка. Не, че няма качествено какао, не, че няма искрени добри фермери има, но за съжаление все още е рисковано, защото не могат да са убедени, че няма да има експлоатация на тези продукти. Така, и това е като цяло. Идеята е да спасиме тази планета Земя, защото не е по сегашна информация, това е единствената планета с шоколад. Благодаря ви за първата част. Имате ли въпроси? Да, всички нашите шоколади, 70% изнасяме в цял свят, 30% консумираме тук българите заедно. Други въпроси? Няма търпение, няма да вкусвате част. Окей, сега както ви казах, ще започнем с тъмни шоколади. Имайте предвид, има 3 категории шоколади. Тъмни шоколади са едните. Това е какво има вътре. Има масата, е това тежкото. Обаче видяха ли колко е такова нетопящо се? Е така, ти искаш да хапнеш шоколад, да се спи в устата. Затова добавяме малко масло. Ниско качествения шоколад, биха добавили най-вероятно вместо масата, защото скъпва какаото на прах. Качествен шоколад няма да го направи. Така че когато видиш съставка какао на прах, може сам да си направиш извода в принцип. И някакъв вид захар. Случай тук този е тръстикова, но имаме такъв с кокосова, имаме такъв с форми и дори без добавяне на захар. Малко ще стигне до това. Така, тъмен, млечен и бял. Тъмните естествено са по-интензивни. Естествено те всеки полезни. Защо? Защото казваме полезните вещества са какао. Тоест колкото е по-тъмен един шоколад, толкова повече какао. Но в него съответно повече е полезно. Сега това не означава, че на всички да е вкусен. Казвам много просто, ако правите професионална дегустация, а ние тук ще правим професионална, това за сега всеки си взима парченце и не го яде се още. Само си вземи и дай на следващия. Окей, тук може да се включиш. За сега само го вземаме в ръце. Ще направим професионална дегустация на първия шоколад. Другите може да ядем Значи има два начина да се ядат шоколади. Единият е професионално да дегустираме, както сега ще го правим, другият е като дете. Не че като дете е лошо, не го видите грешно. Като дете е просто пофуляш, защото не изяждаш. Така, това, което искам да кажа с тъмните шоколади и с млечните шоколади, и с белите шоколади, всеки човек си има предпочитания. Някои хора ядат само тъмни шоколади, други хора ядат всичко, повечето хора ядат млечни шоколади или по-сладични шоколади. Съответно, някои шоколади на вас ще ви бъдат прекалено горчиви, други ще ви бъдат прекалено сладки, според това какъв тип си. Разбирате ли? Няма как да направите един шоколад, който да е вкусен на всички.
А идеята на нас не беше да имаме шоколад във всеки. Това е най-различен шоколад. Така че сега с отворено съзнание може просто да минеш през това преживяване. Имате ли всички вече? Както казахме, правим професионална дегустация. Тук упражнение ще бъде да идентифицираме какви вкусове, аромати може да открием вътре. На какво ти напомня? Защото нашият мозък, знаете как функционира това с вкуса? Знаете как функционира? Науката също знае много малко. По последното десетилетие виждаме, че имаме някакви модели, чрез които оценяме дали нещо е вкусно или не. Зависимо от това къде си роден, какво е твоето окръжение, какво се е видяло в твоето семейство, дали си на село или в града, в коя част на тази планета и така нататък. Ти си бял лист, като се родиш, след това почваш да ядеш и се създават тези модели в твоето ум. Когато ти вкусваш, то ти напомня на нещо, на някой десерт, който мама или баба или детската градина са правили, на прасно косена трева до къщата ви и на всякакви такива неща. Затова нещо е много важно. Няма лош вкус. Има твоя вкус, който е индивидуален, който е уникален. Да ставаш професионален дегустатор, затова се обучаваш много години. Но въпреки това ние сега ще направим професионална дегустация. Затвори очи и помириши това парченце. Виж на какво ти напомня, виж какви аромати усещаш, с какво го асоциираш, няколко пъти. След това постави в устата, но не дей да го сгрисваш. Само го постави в устата и не да откъпи, го остави да се разтопи в твоята уста. По-добре се затворим очите и се дължи. Шоколадова медитация. Позволите да разгърне ароматите си, вкусовете си. Виж какви аромати може да откриеш, какви вкусове може да откриеш. Ако откриеш един-два, не дей да спираш от там, може да дойдат още. Виж какво усещаш на лицето, виж какво усещаш като издишаш през носа, отгоре, горната част на носа. Виж какъв вкус усещаш. Всички тези вкусове идват от какаото, не са добавени. Просто какаото има много широк букет от вкусове. Може да отвориш очето си за това. Какви вкусове усетихте и какви аромати? Горчиво, кисело, какао, друго? Сладко? Добре, друго? Алкохол, много добре. Ром, браво. Алкохол, ром, даже конкретно ром вкус. Друго? Не, само да ви кажа, няма правилно и няма грешно. Какао, много добре. Друго? Ядка. Нали? Ядка, беден, ядка вкус, имаше друго. Всичко, което казахте, е още много. Ако тръгнеш да го ядеш, не почва да се записваш, зависи какво ти е настроението, ще откриваш нови аромати. Сметана може някой от вас да усети, пушена нота от някой от вас може да усети. Мляко може да, сметана мляко, точно така може да се усети вкуса на млякото. Без да има тези неща. Дето се западате да правите, той пише. Моля? Дето се западате да правите, на той пише повече. Това също ми више още, да. Нали? Всичко това е вътре в какаото. Той е изключително богат букет. Тук сме работили така, че изпекли сме зърната, така че те да могат да разгърнат всички тези аромати. И това се прави, както сомелие, може да са чували тази дума. Сомелие е човек, който дегустира вино. Той не се налива за вино, той да го дегустира ароматите, букета, вътре и така нататък. По същия начин се заформя такава култура и с тъмния шоколад, както ядат на този. Но сега стига толкова сме яли тъмен шоколад, че си дава последния вечер. Активната дама, ти как се казваш повече? Как се казваш? Ана? Хана да разгледам шоколад. Така, сега ще кажем един вечер. Кой ще ми асистира? Да разнесем? Да, който иска. Кой иска да чуете? Давай, давай. Едно давай, две взема. Давай, да. Ето, може да го разнесеш, да почекай всеки с шоколад. Този вече може да го ядеш и като дете, няма да. Може да го директно да сложиш в устата. Това е шоколад с кокосово мляко. Ние няма грузинско мляко. Но това, което се постарахме, е да постигнем това топение, това държане в устата, да тръгнеш да готвиш този шоколад, да правиш десерти, да се държи като млечен шоколад, но просто няма мляко. Този шоколад вече е за хората, които обичат сладко. Нарочно почнахме около горчивото.
Защото ако първо почне с сладко и после продължи с горчиво, тогава горчивото ще се стори по-горчиво, отколкото всъщност е. Как е млечния шоколад? Не. Да, Кокосовият вкус в случая в този шоколад е кокосов хрем. С този кокосов хрем, ако вземеш един кокосов корен, вземеш бялото кокосово попа, тя се смени на паста, на фина паста и изходваме на тази паста. Има следващо събитие тук, ли? Чакай нещо хора. Тук е някакво още един цял клас да ни попада с шоколада, защото няма да се справим да се представим как ни оценяват. Сега продължаваме с най-продаваният на шоколад в България. Този шоколад е с бяла черника. Как се казва, като черница или пудър? Бяла черника, защото някой казваше на България на пудър. Моля? И той е посладен с кокосова захар и по-скоро кокосов нектар. И има вътре печени бадеми. Сега вече ще ми трябват още асистенции, защото имаме още участници. Този шоколад е подходящи за деца. Може ли да този шоколад е подходящи за деца, защото както бяха толкова посладен с кокосов нектар, не е с захар. Кокосовият нектар се суши, той кристализира и личи на захар, но вие го видите наистина, той е много кафяв, естествено кафяв. И съвсем подълго своеобразен, с вкус. Така че, насладете му се. Солен карамел и сега ще има въпрос за шоколад, свързан с този солен карамел. Нека хубаво да го кръпим да покапваме. Този шоколад е също един от най-търсените. Аз му казвам любимеца на жените. Знаете ли защо? Защото никоя жена не му казва. Много приятен баланс между сладко, солено, но не може би леко кисело. Вие ще видите сами. Имате всички вече? Значи сега този солен карамел, ако отвърнете опаковката отзад, няма никъде да видите да пише карамел. Става. Да, ама е с кръст на карамел. С мирис на карамел. Откъде идва този карамел? Кой мото ми казва? Разтопена захар някаква. Какво каза? Разтопена захар някаква. Значи, понеже без да иска си толкова близо, от кокосовата захар. Както ми казах, това е кокосов нектар. Значи, представете си палмата, кокосовата, отгоре се и излечетата. Това, което правят фермерите, вързват ги на сноп и хващат това малкото нощи за масло и разрязват, нацепват ги, така че почва от тях да капва един нектар. Този нектар го улава в съд и един-два пъти на ден фермера се качва горе до палмата и сменя това, събира нектар. Едно време как са го правят, всичките околни дървета, на края на вечерта събират целият нектар, слагат го в един като огромен гигант, си представете, наистина огромен, и отдолу палят огън.
съответно почва да гори това нещо да се изпарява, редуцира, се казва, нали? Изпарява водата и после то се скъстява, като го оставя да застине, кристализира и се образува тази кокосова захар. Или сушен кокосов нектар, също му казвам. И когато имаш захар и топлина, какво се случва? Карамелизирана. Оттам идва цвета на карамел, това идва вкуса на карамел. Това е много естествен начин, как може един продукт да има вкус на карамел, без да има вкусител на карамел, както е по повечето. Как ли беше соления карамел? Много добре? Искате ли още? Децата, искате ли още? Аз не ви чух. Вие ли чухте ли? Не ви чух така. Сега ще ви представя без шоколад за шоколад. Понеже аз имам малки деца вкъщи, двете ми малки са на... вече станаха на 3 и на 5. И аз съм малко. Този шоколад е за всички, но историята учи по-език заради моите деца, защото повече се искат да види шоколад от него. Второ, че видят, че и майките на детските площадки се чудят какво да дадат на децата си, защото те искат шоколад, ама те не искат да им дадат шоколад, защото има много захар. Нали, повечето шоколади. А и второ, спомняте ли си, говорихме си за теобромин. Нали? Това беше спорвата в кръвния шоколад, който може да превъзбуди една дете, то после не може да спи. Съответно направихме на шоколад без шоколад. А именно на основата на рошко. Вижда ли се рошко? Аз ще ги пусна да ги разгледа, ще разчупа на те и ще пусна от едната страна една шушулка, от другата страна друга шушулка. Вие си ги преминавате и сега ще може да ги видим. Рошко, както казахме растение, шушулка расте върху дървото. И по тази шушулка я вземеш и я свелиш, тя става на един прах, който прилича на какао на прах. Има аромат, има цвят на какао. Вкусът не е едно хармонар, но е доста близък. Готиното нещо е, че рошков е изключително полезен. Много богат на фибри. Фибри, знаете ли какво са фибри? Някой знае ли какво са фибри? Знаете ли какво са фибри? Много важна част от храната. Вижте, когато ние се храним, да дадем нещо, което не е много полезно, има да кажем някакви не е много приятни вещества, токсини в храната, нашето тяло е конструирано така, че да ги отдели тези токсини и да ги закара в дебелото черво, да могат да излезнат. Обаче тези да могат да излезнат, трябва да се захванат за нещо. Нещо, което не се е храносмилено. Именно това са тези неща, които им казваме фибри. Не храносмилаема съставка на храната. Тези токсини, ако няма достатъчно фибри в дебелото черво, те пак си се абсорбират в тялото и продължават да се въртят в кръвообращението. Затова Световната здравна организация казва, че 60% от населението на тази не консумира на достатъчно фибри. Къде има фибри и всичко, което е пълнозърнесто, в зеленчуците. Нали така, да става по-добре се храни с пълнозърнести храни, с цели храни, повече на зеленчуци. Просто да помагаме на нашето тяло по естествен начин да се освобождава от токсини, микроби, от вредни вещества. Този шоколад е много готин, защото вътре има първо много рошко, което го прави много богат на фибри, 12% фибри по-точно, което означава, че според европейско законодателство, знам, че ви стана много интересно, че европейско законодателство, може да се нарече продукт с високо съдържание на фибри. Както и да е, това е нещо много полезно и е подсладен само с фурни. Не искахме да има захар, искахме да бъде чист продукт. Основата идва от маслото, то дава основата на продукта, за да е стабилен. Има фурни, има рошков и малко кокосов крем, за да има този млечен вкус. Как е шоколада с рошков? Добре. Впрочем, ако сте видяли тези шушулки, ако си дойдат на вас, ако закаляте ги стъксите, ще видите, че нещо дрънка. Забелязахте ли? Кой го забеляза това? Вътре има едни зранца, които, как се казват на арабски, няма да ги говоря правилно, нещо сорта на карат. Оттам идва, на какво ви учи? Карат. Това е карат. Да се уразмери диамант. Още с рошков даваме. За да се уразмери един диамант, едно време, още преди хиляди години са използвали тези зранца вътре в този рошков, защото те винаги са един размер и един грамаж. И когато са искали да уразмерят колко е голяма
От едната страна на кантара са слагали диаманта, от другата страна тези завършават. Се казали, този е 2 карата, този е 3 карата и така нататък. Така че това растение има така дълбоки корени в човешката култура, най-различни. И тази шушулка, която ви е дадох, да си разглеждате, всъщност аз се набрах в Крит, миналата година, нов Крит, един университет. Крит е пълно с такива, да кажа. В Испания виреят също много, в Северна Африка виреят. Харватия. Харватия, това не е шоколад номер 1. Хареса ли ви? Да! Искате ли нещо жълтичко? Правилно шоколад. Той се роди по време на COVID. По време на COVID имаше един чай, подпомагащ жифил и лимон. Защото се знаеше, че той помага за имунната система. И ние решихме да направим шоколад с подпомагащ жифил и лимон. Дайте да видим как ще ви е той. Той ще асоциира. Добре. Той е с тръстикова захар. Принципно границата за дегустация на шоколади са от 5 до 6. Официално оповестявам, че е достигнат. С какво е живот? Куркумажен жифил лимон. Жълтото идва от куркумата, съвсем естествено. Има какао. Той е така, много добър въпрос. Казахме, че имаме 3 категории шоколада. Първи беше тъмен. Нали, имахме масата, имахме маслото и захар. Имахме млечен, към това нещо добавяме мляко. В случая ние не сме добавили мляко, нали, животно, сме добавили кокосово мляко. Но пак е млечен. Така, и третия вид е бял шоколад. Белият шоколад просто махаме това. Няма такава маса, основата е масло. Стигнеш и да можеш. Аз не съм дошъл да продавам студена, аз тук черпя. И аз ще напомня. Това да свърши. Той е един от Както ви казах, тук ще има за всеки вкусно нещо. Аз не претендирам, че всеки шоколад трябва да е вкусен за всеки, а по-скоро да отида за всеки да има това нещо. Още жълтичък края ли? Някъде. Добре, този е за сега от фаворитите, жълтички. Усетите ли лимоново масло? Това е етерично лимоново масло. Вижте, в тези шоколади няма нищо изкуствено. Не сме сложили есенция на лимон, а просто има етерично лимоново масло. Идеята беше, както ви казах, всичко да бъде максимално естествено и чисто. Добре, сега ще наруша, ако вие сте съгласни, ще наруша един от професионалните принципи. Ще дегустираме повече от 6 шоколада. Съгласни ли са? Надали проблема е, че после след 5-6 шоколада всичко почва да има един и същи вкус. Така че това ще е последния. Това е нашата интерпретация на аерошоколад. Знаете ли какво е аерошоколад? Бързо, да, от шоколад. Ние си казахме, не, ние си направим наша си версия, просто като сложим пуканки от киноа. Киноа е едно това забавно растение, това е тук на суперхраните. Вътре има лиофилизирана ягода. Лиофилизирана означава, че е шоково замразена. От много висока температура, ниска, извинявайте, минус 100 градуса, се остава за 24 часа да се вие в вакуум. И за това време се изпарява течността, влагата в плода, но се запазват разните аромати, вкусове и така нататък. И полезните вещества. Рано това е най-щадящия начин да съхраняваме дълго време един плод. И бях шокиран в началото, когато пуснахме този продукт, не се продаваше добре, въпреки че с ягода всичко върви добре. И по-късно разбрахме защо. Ами защото обикновено, когато купуваш продукт с вкусна ягода в магазина, буквално има добавка вкусна ягода. Така наречените естествен аромат на емисията.
Знаете ли какво означава, когато някъде пише естествен аромат на нещо? Че е естествен, но знаете ли как е естествен? По този начин е естествен, че бактерии са били така модифицирани, че по естествен начин да създават този аромат. Не е извлечен от ягодата, а бактерии са така модифицирани, че да създават аромат на ягода. Затова в биопроизводството вече са забранени естествените аромати. Случайно. От няколко години те първа. Но първоначално хората не имаше достатъчно вкуса на ягода, защото добавихме още повече лиофилизирана ягода, за да има естествена вкуса на ягода. Как е този шоколад? Добре, готови ли сте да гласуваме да видим който най-много се хареса? Готови ли сте? Ще ни карам подребци. Вие не бяхте тук за по-тъмните, ма те са ли много горчиви на вас? Може ли да повторим първия и втория? Да. Добре, кой беше за тъмния шоколад? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чакайте, всеки има по 2 гласа. 2 гласа на шоколад. Дайте пак сега. Ти не си бил тук. Те не знаеш. 7, така. След това продължихме с млечния вкус. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Така, имахме черницата и бадема. Тук има много 2, 4, 5, 6, 18. Така, имахме лошков и фурни. Тук децата много дигат. Само 2 гласа? 10-11 деца. Забелязвате ли? Вижте колко интересно, ние когато сме били на тази планета, казахме, тук е било бял лист. Не е имало това, което индустрията ни е заучила. Един шоколад трябва да има този вкус. Това е правилно. Биологийски шоколад, примерно. Няма такова нещо като биологически шоколад, защото има една гигантска фабрика на тази планета, която прави целият така наречен биологически шоколад и ни е правил някакси отрасли сме с него и мозъкът като вкус и казва, да, това е биологически шоколад, докато при децата това го няма. Това ми беше идеята с този шоколад. Че рано ти може да дадеш на детето, нещо, което е лично това, обаче, виждате ли как ние може би в нашия ум има съпротива, кажеш хапвати, не, това не е за шоколад. Докато при детето това нещо го няма. Просто е много интересно как функционира. Сега, какво имахме друго? Имахме жълтичкия шоколад. Жълтия, много две случайни печка. Той води най-много сега. Имахме ягода. Ягодата. Ние солен карамел. Солен. Имахме и солен карамел. Добре, значи това, което виждам като логва, ние може би това тук е едно, това е за първо място, това тук е баталерски към второ място, и после погледам идва това, обаче децата му напомниха към ето и това. Горе-долу това са и подаване. Добре, вкусно ли ви беше? Ще мога ли после свършим на тези шоколади? Сега е време за въпроси. Всякакви въпроси.